Томи! Здравейте хора! Това, което видяхте, беше кучето ми и сега съм на тюбито и тук свирят на китарата, реших да ви покажа. Ако клипът ви хареса, се абонирайте. Ето там е тати с кучето и го разхожда, аз съм тук на тюбито. Момичетата свирят там на китара. След малко ще ви покажа още няколко части от тяхното представяне. Тук сме на тюбито и това е хора. Ето вижте поляна.